цялата махала все много знаят. Ей, како сике, като сте много приказливи, това кажете. От едно огнище цял свят се грее. Що е то? Слънце! На Самара, лад такава, на небето го пострала. Що е то? Дъгата! От къщи до къщи отива, в къщи ни влиза. Що е то? Пътека! Синя паница с златна пшеница. Що е то? Небето и звездите! Мъжът се познава по дената. Помните? Мъже, почитат жените си. Който жена търси без кусур, без жена остава. Най-красивата локалица на жената е снимката й. Подрехите посрещат на ума и изпращат. Трудът навива на всичко.